4 април е датата на парламентарните избори, обяви президентът Румен Радев. Какви са първите коментари на ГЕРБ и БСП? Как изглеждат двата плажа в Созопол, които са почти унищожени от проливните дъждове и какви спешни мерки са необходими за възстановяване? Доналд Тръмп влезе в историята като първи американски президент, срещу когато са заведени две процедури за импийчмент. Решението може да сложи край на политическата кариера на Тръмп. По света и у нас 18 започва. Добър вечер. Президентът Румен Радев насрочи парламентарните избори за 4 април. Държавният глава обяви решението си в свое обращение преди час. Какво съдържаше неговото изявление, ще разберем сега от Вера Александрова. Вера, здравей! Добър вечер. Народните представители за 45-тия парламент ще избираме на 4 април, както и ти каза. Президентът Румен Радев взе това решение след консултации с парламентарни и извън парламентарни партии, както и с представители на различни организации и институции, свързани с организацията на вота. В обращението до народа президентът Румен Радев призова всички институции да гарантират както здравето, така и правото на вот на всички. Още от обращението на Румен Радев, чуйте. Във време, в което институциите се изпразват от доверие и се сриват, подобно на пътищата, тротуарите, подпорните стени и скъпата инфраструктура, изборите добиват съдбовно значение. Подписах указ за провеждане на парламентарните избори на 4 април. Една седмица след първата възможна дата за избори. Тази седмица следва да бъде максимално ползотворена. Очаквам всички институции, които гръмко декларираха пълна готовност. Ръководството на българския парламент, което ни увери, че за една седмица може да приема необходимите закони, да работят така в това време, че да гарантират здравето и правото на глас на всеки български гражданин и не по-маловажно да го убедят, че неговият глас ще бъде коректно отчетен. Очаквам законодателят да разгледа и гласува и други не по-малко важни предложения. Гласуване по пощата на българите в чужбина, видеонаблюдение в изборните секции и излъчване на процеса на преброяване на бюлетините и оформяне на изборните протоколи. Веднага след обращението на президента от ГЕРБ дадоха изявление за датата на парламентарния вот. Те заявиха, че нямат проблем с датата 4 април и че няма да внесат нито едно от предложенията на президента за промени в изборния кодекс. От централата на партията включваме Деси Маркова с подробностите. Деси, здравей! Здравейте! От ГЕРБ искат още, изразиха надежда за това, че президента ще прекрати линията си на саботиране на изборния процес, което според тях той прави в момента. Казват, че създава хаос само за да разочарова избирателите, които след това да прехвърлят разочарованието си върху тези, които организират изборите, естествено. Определих това, което днес извърши като изказването на президента, като създаване на хаос за прикриване на нищо правенето, цитирам, от негова страна. Припомниха, че още лятото той е искал избори в края на годината, а сега изведнъж определя избори, които са само седмица след тази дата, която сам той обяви в началото на декември. Казах, че на консултациите, от ГЕРБ каза, че на консултациите постигнат консенсус за датата 28 март, но очевидно президентът не може да живее в консенсусна среда. Чуйте ги още. Днес господин президента показа, че не е в състояние да живее в среда на консенсус. Ние няма да внесем нито една от промените, които господин Радев направи, предложи. Ако
опозицията в лицето на БСП и ДПС реши да преразгледа публичната си позиция от последните дни, в която също настоява в изборното законодателство да не се правят фундаментални промени, които променят философията на изборния процес, нека да внесат промените на господин Радев. Вълнуващия въпрос в случая е кой именно дръпна конците, натисна копчето, чия дата всъщност е 4 април и каква разлика прави тя с седмица по-рано. Това да чертае разделителни линии, това да създава пропасти между нас като българи, като народ, е нещо, с което ние вече свикнахме. БСП е мобилизирана и тръгва към парламентарните избори с цел победа. Това заяви заместник-председателят на партията Атанас Зафиров. Той каза, че БСП е готова за датата 4 април. А що се отнася до евентуални промени на изборния кодекс, то партията ще участва активно в дебата. Ние сме готови да приемем всяка законосъобразна дата, предложена от президента на републиката. Нагласите, очакванията в българското общество за промяна са толкова силни, че едва ли каквато и да е дата би променила резултатите от тези избори. Подкрепяме идеята за видеонаблюдение, подкрепяме идеята за многомандатен избирателен район за българите в чужбина, което би създало условия по-голям процент наши граждани да упражнят своя вот. И всички останали разумни мерки, касаещи здравето на българските граждани. А БСП ще инициира ли такива промени? БСП ще участва активно в този диалог. Проливните дъждове и бури в Бургаско нанесоха щети и по плажовете. Най-големите последствия са върху пясъчната ивица. Сред най-пострадалите плажове са тези в Созопол. Министърът на туризма разпореди спешна проверка по случая. С подробностите сега включваме Давид Сукнаров. Какви са пораженията, Давид? Добър вечер. Намирам се на плаж Харманите в Созопол, който е сред най-пострадалите при проливните дъждове. Най-големи са щетите тук около две заведения, където са изпочупени дървените скари и на практика е възпрепятстван част от достъпа до ивицата. Според концесионера на плажа пък най-големи са щетите по самата пясъчна ивица, тъй като морето е изяло голяма част от нея, а за възстановяването ще е нужна сериозна инвестиция. Министърът на туризма Мариана Николова разпореди проверка по случая, за да се установи дали е нарушена целостта на плажа. Проверката ще е в два етапа. Едната започва следващите дни, а другата ще е през май преди сезона. От община Созопол пък казват, че към момента няма повод за притеснение, но нека да видим още. Това за нас е природно явление, което при всеки голям дъжд това нещо се получава. Но няма изменения на екологичната обстановка, абсурдно. Никакви ще няма. Това е пясък, който след време морето ще се го извади, ще се заравни и нищо. Просто това, което се вижда е това, но това не същити за мен. Както цимента, така си беше пътя. И пясъка, това да съм виж колко нещо дъжда, какво нещо е било. Това направо река беше отгоре, река идваше. Там не можах да мина, защото също такава река има, която не можах да пресече и оттам съм тръгнала. Така че трябва малко да изчакаме, докато всичко ще се оправи. А иначе подобрява се ситуацията в Бургаско след проливните дъждове. Един е пътният участък, който остана затворен. Той е между селата Димчево и Присад. Заради скъсала се дига на язовир Мандра. Бяха наводнени дворовете на 8 къщи, но няма опасност за хората. Благодаря ти, Давид, за включването. Възстановено е движението и в двете платна по пътя Банско-Гоце Делчев. Преди минути завърши укрепването на участъка от пътя, който беше подкопан от придошлите води на река Места. След спирането на валежите продължават да падат нивата на реките Струма и Места. Очаква се до края на седмицата да бъде възстановен и моста на пътя между град Хаджи Димово и село Блатска, който пропадна преди два дни. Обстановката в страната след наводненията се нормализира. Това увериха четирима министри, които бяха извикани в Народното събрание, за да обяснят как са се справили институциите при пороите и бурния вятър през последните дни. Все още остава частичното бедствено положение в няколко общини от югоизточна и северозападна България.
Институциите са се справили с кризата, убеден е вътрешният министър. Обстановката на територията на страната се нормализира. Всички щети, които са нанесени, независимо дали са на частни жилища или държавно или общинско имущество, на посеви, ще бъдат обезпечени със съответните средства. Чрез контролирано изпускане на язовири е било предотвратено скъсване на стените, им обясни министърът на околната среда. Видяхме добрата роля на язовирите. Действат като буфери. Видяхме климатичните промени как действат. За 4 часа се излива норма, която иначе за 4 месеца не се излява. Само се представете, ако сте вкъщи в банята и се къпете, пуснете един бойлер, сифона го поема, пуснете 160 бойлера, ще видите, че няма да може да го поеме. Въпреки критичната ситуация заради валежите, предпазните съоръжения на водоемите издържали с изключение на въздушен откос на язовир Земен, който подал. Министърът на икономиката посочи, че от 6844 язовира за ремонт са одобрени 159 на стойност 386 милиона. При обявеното бедствено положение в различните общини на държавата, при нито един от вече ремонтираните и сега ремонтиращи се язовири не е имало проблем. Новоизградените преливници осигуриха необходимата проводимост за контролирано изпускане на прииждащата за това вода. Затова допренесе изградената контролно-измервателна система на всеки един язовир. Заради наводненията за кратко са прекратени газовите доставки към Гърция. Наложило се и частично изпускане на язовирите към вецовете. Количеството на водните запаси в тези съоръжения не зависи нито от управляващите, нито от опозицията, зависи от природата. Електроенергийната система на страната е стабилна и българските граждани трябва да бъдат спокойни. От левицата не останаха доволни от отговорите. За вас! Ту е глобалното затопляне, ту е многото дъжд, ту е дядо Боже, ма кой ли не е виновен за вашата абсолютна некомпетентност? Буклуците, които вчера по новините всички видяха и които заляха своя искърското дефиле, са много добра метафора за политическото състояние, в което се намираме. От ДПС атакуваха екоминистерството. Когато има прогнози за по-високи приливни вълни, редно е да има разпореждане, така че да се освободят обеми от съответните язовири, които да посрещнат приливната вълна, така че да се минимизират последиците. Върховната административна прокуратура разпореди на министрите на околната среда, на вътрешните работи и на енергетиката да извършат незабавни проверки на причините, довели до приливане на реки. Заради откритите отложени наноси и строителни материали, ще се установява има ли незаконен добив на инертни материали. От другата седмица ще бъдат възстановени плановите операции и плановият прием в болниците. Това беше обявено на редовния брифинг на Националния оперативен щаб. Ще бъде възобновено и практическото обучение на ученици и студенти, което няма как да се провежда в електронна среда. Положителни са тенденциите в овладяването на вирусната епидемия, показва статистиката на щаба. Три пъти повече са излекуваните в сравнение с откритите нови случаи през последната седмица. Но все пак ние трябва да наблюдаваме и негативните тенденции, а те са най-вече в Великобритания и в Чехия. На какво се дължат те? Най-вероятно на нов, така наречения нов щам. Върха на епидемията през пролетта Великобритания е имало 18 000 хоспитализирани в най-тежкия си момент. В момента има 30 000. Тоест с над 30% има увеличение, въпреки че мерките са много по-строги, отколкото пролета. Това е един обезпокояващ факт. Новия щам е много притеснителен. Колегите в Европа са много притеснени от него. Да се надявам и затова ваксината е толкова важна. Казват, че вхваща и него новите ваксини. Проверката за вакцинирането на общински съветници в Сандански е приключила, съобщи днес здравният министър Костадин Ангелов. Не 4, а общо 24 души, които не са медицински лица, са имунизирани в нарушение с националния план за вакциниране срещу COVID-19. Това показват данните. Професор Ангелов изтъкна, че ако болницата в Сандански беше държавна, директорът и щеше да е освободен още днес. Подробностите за скандалния случай в следващия репорт. Според данните на медицински надзор, освен 4 общински съветници, в Сандански са вакцинирани хора от общинската администрация, както и дъщерята на управителя на болницата. Проверката показва още, че вакцинацията е приключила в ранния следобед на 9 януари, а ваксините можело да се използват още 2 дни. Ваксините
са имали достатъчно време да бъдат преразпределени и да бъдат върнати в РЗИ Благоевград. Не съм съгласен, защото има ясни указания, разписани в документи. Варианта, количествата останали от неявили се за вакцинация пациенти да бъдат транспортирани на друго място и прилагани от друг лекар, ми се струва малко лековато като начин на поведение. Кметовете и общинските съвети на Петрич, Сандански, Кресна и Струмяни трябва да решат дали доктор Тонев ще запази поста си. Четирите общини изпратиха писмо до министъра на здравеопазването и изпълнителна агенция по медицински надзор, за да изискаме пълна информация и протокол и документи от направената проверка. Нека запознаем, можем да е някакъв много критичен медицински одит. Най-вероятно местните власти няма да се съгласят той да бъде освободен, защото досега се е справил добре с работата си и има достатъчно административен опит. Доналд Тръмп стана първият президент в историята на Съединените щати, срещу когато са заведени две процедури за импичмент, първата от които беше неуспешна. Камарата на представителите обвини Тръмп в подстрекателство към метеж. Предстои обвинителният акт да отиде в Сената, където процедурата ще се превърне в съдебен процес. Как се стигна до тук и какви са шансовете Доналд Тръмп да бъде лишен от правото отново да се кандидатира за президент? Седмица след щурма срещу Капитолия, днес в строго охраняваната зона отвън и вътре в сградата се проведе гласуване, което може да сложи край на политическата кариера на Доналд Тръмп. По безспорен начин показахме, че никой не е над закона, дори и президентът на Съединените щати. Доказахме, че Доналд Тръмп представлява реална опасност за нашата страна. Камерата на представителите обвини отиващия си президент в подстрекателство към метеж, като към вота на демократите се присъединиха и 10 републиканци. Във видео, разпространено от Белия дом, Доналд Тръмп призова своите привърженици да избягват насилието и да бъдат обединени. Той подчерта, че предаването на властта на 20 януари трябва да премине мирно, но не спомена процедурата по импичмент. Нахлуването в Капитолия беше удар срещу сърцето на нашата държава. Разгневи и ужаси милиони американци от целия политически спектър. Категорично осъждам насилието, на което бяхме свидетели миналата седмица. Насилието и вандализмът нямат никакво място в тази държава. Това, което извършиха тълпите във Вашингтон, е против всичко, в което вярвам. Нито един мой привърженик не би трябвало да извършва подобни дела. Обвинението за импичмент е политическо, а не криминално, но може да осуети бъдещите планове на Доналд Тръмп да се кандидатира за втори мандат през 2024 година. Върховният съд на Южна Корея потвърди днес 20-годишната ефективна присъда на бившата президентка Пак Гън Хе и глоба в размер на 16 милиона долара за корупция и злоупотреба с власт. Случаят доведе до импичмент и отстраняването й от поста през 2017. Днешното решение слага край на юридическата сага по оспорване на обвиненията и самата присъда и дава възможност за евентуално помилване от сегашния държавен глава Мун Дже Ин. 68-годишната Пак Гън не присъства в съда и отрича прегрешения. През 2013 тя стана първата жена президент на Южна Корея. Впоследствие беше призната за виновна за получаване на милиони от южнокорейски концерни, разкриване на секретни документи и създаване на черен списък на нейни критици. И четиримата живи бивши президенти на Южна Корея с присъди, а бившият държавен глава Ному Хьон се самоуби през 2009 след разпит по подозрение в корупция. Следва предаването още от деня с Поли Златарева. Довиждане!